Здравей! Радвам се, че кликна на това видео, защото нещата са сериозни и понякога изпадаме в ситуации, които наистина рискуват много да ни навредят дългосрочно или да загубим живота си. Приготвила съм това видео с голяма обич. Ще говоря с теб все едно, че си ми сестричка, защото аз минах през ужасна токсична връзка и не го пожелавам на никого. Тогава изпълням, една жена ми помогна специфично. Толкова и бях благодарна, тя ми помогна да разпозная, че съм в токсична връзка, което дори аз нямах идея. И я питах как мога да й се отблагодаря и тя каза, когато излезеш от тази ситуация и се почувстваш добре, предай нататък. Защото наистина имаме нужда една от друга. По някой път просто дори не знаем какво се случва. С това днеска радвам се, че кликна. Нека да видим как можеш да разпознаеш, ако си в токсична връзка, ако той човек е токсичен, ако даже това момиче е токсично, да разпознаеш, ако имаш токсични отношения в живота си. Така, сега ще ти задам няколко въпроса, бъди искрена със себе си, защото това само може да ти помогне. Знам, че е неприятно понякога, знам, че може да бъде болезнено, но си струва да воюваш за свободата си, струва си да вървиш напред, да си радостна и щастлива. Така, първи въпрос, може ли да бъдеш себе си с него? Уважава ли те? Ако въобще се питаш дали те уважава, най-вероятно не те. Така беше в моя случай. Аз търсих буквално дефиниция на думата уважение, за да разбера дали този човек ме уважава, което не беше случая, съжаление. Прави ли това, което обещава? Лъжи ли? Понякога път, когато си казвам лъжи ли, малко така звучи страшно, но прави ли това, което обещава? Може ли да разчиташ на него на 100%? И в случая, моля те, не го оправдавай, просто наблюдавай, просто виж истината, която ще направи свободна. Агресивен ли е? Непредвидим, темпераментен? Понякога си мисля, че това е много симпатично, как има силен характер? Не. Ако е агресивен към тебе, ако става внезапно агресивен, това със сигурност може да ти навреди в някакъв момент. Такива хора много често нямат контрол, въпреки че мислят, че имат контрол над себе си. Идва ли от семейство с агресия, алкохолизъм? Понякога, казвам само понякога, това може да бъде знак, че би станал проблеми във вашите отношения. Има ли подреден живот? Има ли редовен живот, работа, приятели, хобита, режим дори, дали става и лягал в нормално време? Чувстваш ли се виновна, когато си с него? Се за нещо виновна? Трябва ли да се оправдаваш за нещата, които вършиш, начин си на живот, дори те са напълно невинни? Извиняваш ли се прекалено много пред него? Опитваш ли се да не го ядосаш на никаква цена, защото ще стане лошо? Ревнив ли е? Счита ли те за негова собственост? Понякога това звучи много романтично, няма нищо романтично в това човек до тебе или който е да човек да си мисли, че има права над тебе. Някои мъже дори ревнуват от вашите приятели, приятелки, семейство, хобита. Деградира ли те пред другите или насаме? За изборите ти, хобитата ти, начинът ти на живот, каквото и да е, каквито и да е, уж ще ги... Не. Трябва да има уважение и разбиране. Промени си предпочитанията. Понякога може да ти каже, харесвам да се обличаш така на следващия ден. Защо си те облякла така? Това не е окей. Контролирай къде си, с кого си, под претекст, че те обича. Когато има контрол, това не е окей. Ако е загрижен, може да зъне, може да каже добре всичко точно, но ако иска да контролира къде си, защо си, как си, с кого си, да контролира тия фактори, това не е окей. И тук е може момент да кажеш, ти не държиш нищо на никого. Ти решаваш да се държиш добре, ти имаш свободна воля и слава на Бога, че имаш свободна воля. Ако се чувстваш проконтролирана да свършиш нещо и длъжна да свършиш нещо, това не е така. Истина, че ти имаш право да се държиш както си искаш, във всеки момент с когото си искаш. Да, може не е винаги окей, но искам да знаеш, че ти имаш правото. Имаш правото в ситуация, която не ти хареса, ти да се махнеш, да затвориш вратата и никога да не се връщаш. Ти си в правото си да го направиш. Разбира се, токсичните хора също го знаят, че имат право да се държат както си искат и знаем, че те ще получат заслуженото си, но за момента нека се фокусираме в нас. Играли с емоциите ти, манипулирали те. Манипулацията е нещо ужасно. Имаш ли чувство, че живот ти е спрял, че твой напредък е спрял, защото си с него, че твоите хобита, желания, ентусиазъм за живота, радост от живота. Имаш чувство, че си по-напрегната, по-стресирана, защото си с него. Имаш чувство, че трябва да скриваш част от живота си, защото си с него. Примерно, ако харесваш да рисуваш и вече и чувстваш, че той го счита за глупост, ти спираш да рисуваш. Ако обичаш да танцуваш, ако обичаш да ходиш да снимаш, какво ти да е. Ако имаш чувство, че живот ти спира, че не можеш да напредаш по пътя, който знаеш, че е твой, заради това, че той е живота ти, това не е човека за теб. И сега ще ти кажа какво може да направиш по въпроса, защото аз в момента, който разбрах и Господ беше толкова добър с мен да ми покаже истината и аз да имам така
отворено съзнание да разбера, че той човек е токсичен, злонамерен, манипулира, на никой не го пожелавам, бях изнасилена, дори не осъзнавах, че има право да кажа не, да държа на себе си до последно. Така, как се излиза от такива отношения? Когато разбереш си в токсични отношения, дори да са приятелски, с приятелки, защото знаем, че момичетата може също много, да. Аз, когато разбрах, че съм в токсични отношения, аз избрах много хора да си тръгнат от живота ми. И съм много благодарна. Защото веднъж като разбереш какво е токсичното поведение и го разпознаеш, вече си готов на всичко, да нямаш такива хора и израза по-добре да си сам, отколкото да си с някого, добива различен, прекрасен смисъл за теб и за живота ти. Първата стъпка е да разпознаеш се в такава ситуация. Втора стъпка е да излезеш от тази ситуация. Говоря с обич. Знам, че можеш да се справиш. Първо е нужно да се подготвиш емоционално, да се откъснеш емоционално от него. Възможно е, повтаряй си реалността. Повтаряй си реалността, че той човек не е за тебе. Повтаряй си истината. Всеки път, когато почувстваш някакви емоции, нещо, повтаряй си истината. Примерно, нямаме бъдеще заедно. Той е токсичен, той ме наранява, той ме обижда. Това е вече на етапа, на който видиш, че нещата са зле, говорила си с него, опитала си се да оправиш нещата, да видиш, че няма никакъв смисъл, няма никакво бъдеще. Първо, емоционално откъсване. Второ, работи върху това да си финансово независима, доколкото е възможно. Дори да си мислиш, че това е прекрасна връзка, имай го предвид просто. Не е нещо лошо човек да е финансово независим. Ако веднага не можеш да си го позволиш, искай приятели и семейство ти да ти съдействат. Да се махнеш оттам, ако живеете заедно. Наистина, живота ти е по-важен. Дори да трябва да вземеш назаем за известно време, дори да живееш по-скромно за известно време, живота ти, ако е в опасност, се махни оттам. Също, ако може, се свържи с организации, които са защита на жените. Биха могли да ти помогнат. Дори онлайн разговор, дори да знаеш, че не си сама, че и други жени са минали през такива ситуации и са оцеляли, и се чувстват добре сега, и даже са по-добре от всяко. При мен така се случи. В момента живота ми е много по-добре от преди да го срещна дори. Слава на Бога. И също искай подкрепа от твоите приятели и семейство. Сподели им какво се случва. Няма нужда да имаш чувство за вина. Ти не си искала да бъдеш наранена, не си искала да попадеш в токсична връзка, не си искала да бъдеш изнасилена, не си искала. Никоя жена не го иска. Това аз не го пожелавам. Дори на враговете си. Остави, ако някой ти каже, ти си го изпросила или ти си го искала или трябваше да гледаш по-добре, те нямат идея какво е си в токсична връзка, колко е психологическо, физическо, емоционално, обвързващо и отвратително. Гледай на себе си, избери си хората, които биха те разбрали, приятели, семейство, да им споделиш, за да те подкрепят, за да ти кажат, не си луда, наистина, това не е нормално да си в такава ситуация. Събери кураж и един ден излез по най-добрия начин. Аз препоръчвам. Не ме интересува хората какво казват. Да си излезеш по живо здрава връзката и изобщо без да говориш с него, ако може. Ако нямате деца, ако може да избегнеш контакт с него, ако е токсичен, ако те е наранявал, ако те е изнасилвал, ако има някакъв шанс дори да се ядоса и психически, емоционално, физически да те нарани по какъвто и да е начин, просто си хвани нещата и се махни оттам, без да му кажеш и една дума. Това е моят съвет. Естествено, нека Господ да те съвета, да ти помогне да намериш най-добрия начин да се махнеш в тази връзка. Не му дължиш нищо на човек, който те е наранил, който даже много пъти може да те е наранявал, не му дължиш никакво обяснение. Това е просто всякаква граница на обяснения, на комуникация, на да оправим нещата отдавна е минала. Събираш кораж, предвиждаш си изхода и си излизаш от тази ситуация и си щастлива. Искам да ти кажа, че си оцеляла. Слава на Бога. Така че това са моите съвети. Струва си борбата, струва си да живееш щастлива, радостна, изпълнена с надежда за бъдещето. И сега ще помоля за едно нещо. Сподели това видео поне с едно момиче, за което се сещаш в момент, за една жена. Нека си помогнем, нека разпознаем токсичните хора и да избегнем такива отношения за в бъдеще. Такива разговори са нужни, липсват в обществото и си струва си да водим тия битки. Желая ти успех! Желая ти да се чувстваш чудесно, да вървиш напред, да си здрава, щастлива, да воюваш за себе си и за твоите близки, ако имаш дечица, да не се притесняваш да воюваш за себе си, струва си. Айде, с Бога напред!